Друго ниво е тя, може би братле, най-красивата в тикток. От лайковете са в шок, са в шок. Като ракета те вдигам яко, дали съм кротка, попитай татко. Защото с Бентли долу карам ясно, ще те побъркам ясно. Била съм малка, не ти се хваля, но първо хапя, а после галя. Запали с 300 идвай да ме вземеш, нека гледат малката сега. С тебе ще се палим, палим, Бара зади мен, комплименти правим, правим. сме си за рибе. С тебе ще се палим, палим, Бара зади мен, комплименти правим, правим. сме си за рибен. Пръска ги всички в Инстаграм, няма жал в погледа играм. И бесенен пак тя ме държи, до когато си реши. Пали ги тия като бензин, влиза им като никотин. Всеки ако тука е на вид, всяко селфи е хит. Не. Като ракета те вдигам яко, дали съм кротка, попитай татко. Защото с Бентли долу карам ясно, ще те побъркам ясно. Била съм малка, не ти се хваля, но първо хапя, а после галя. Запали с 300 идвай да ме вземеш, нека гледат малката сега. С тебе ще се палим,